Здравейте, прекрасни! Аз съм Руми и това е тренировка за цялото тяло, но с акцент ръце. Страшно много ще работим бицепс, трицепс и рамо, така че утре ще усещаш, че и яко си тренирала. Тренировката е 8 минути, ако имаш време, изпълни 3 кръга за общо 24 минути, като почива след всеки кръг, защото много натоварваме ръцете. Аз съм точно 6 месеца и половина след раждане и коремът ми изглежда по този начин. Изключително съм доволна, защото първо ям страшно много. Ям страшно много, защото съм гладна. От толкова гладна, че ми все едно какво ям. И си мисля, че е така, защото все още кърмя Макс. Той е изцяло на кърма, захраним го вече, но той е един с еднолични количества, така че само опитва храната. И от това, което съм чела до една година, децата, които са кърмени, разчитат основно на храна, на кърма. Така че мисля, че заради това ям страшно много и глада ми е голям, защото вероятно имам нужда не само от калории, но имам нужда от много витамини и минерали. Просто следвам глада си и ям страшно много. Някъде след 6 месец след раждането, може би преди около 2 седмици, глада ми намаля и това така веднага ми се отрази, малко се поприбрах, може би в килограмите има половина 1 килограм надолу. Но пак казвам, следвам глада си. След като глада ми е намалял, ям колкото съм гладна. Преди това ядях страшно много. Като казвам страшно много, преди се храня 2 пъти на ден, бях стигнала до 5-6 пъти на ден, имах чувство, че само ям. И така малко се преснявах да развия хранително разстройство, защото ми беше омръзнало да готвя и да ям. И така, нещата, които правих, за да постигна до сега формата си, не са нещо, кой знае какво специално, само едно специално нещо правих, ще го спомена. Значи следвах глада си, ядях колкото ми се яде и тренирах всеки ден, почти всеки ден, 5-6 пъти в седмицата, 5 пъти най-често по 10 минути. Много рядко по 20 минути, от последните 2 седмици се опитвам 20 минути да направя. И специалното нещо, което правя, е упражнение за прибиране на корема, тъй като имам малка диастаза. Когато родих, диастазата ми беше 2 пръста. Ще снимам отделно видео за диастазата и упражненията, само споменавам, че когато се притиснат пръстите срещу коремната стена в ледно положение, те потъват много страшно. Потъват навътре и всъщност колкото, ако мога да вляза 4 пръста, значи всъщност диастазата е 4 пръста, т.е. разстоянието между коремните мускули е 4 пръста. Моето беше 2 след като родих, след което то се затвори без нищо кой знае какво да прави и стана на около 1 пръст. Обаче стои на 1 пръст и реших, че всъщност трябва да се погрижа за себе си и започнах да правя упражнения, които са специално за диастазата. Тренирам и с тренировки, които заобикалят диастазата, т.е. няма коремни упражнения изобщо в тия тренировки, но през цялото време стягам корема и изпълнявам упражнения, при които със сигурност мога да задържа корема стегнат. Това, между другото, е много хубаво за всички, независимо дали имат диастаза или не, за това го разказвам. Всъщност изпълнявам тренировка, при която упражненията са такива, че мога да се изтегне корема и през цялото време да го държа стегнат, независимо дали се завъртам леко, подигам гири и така нататък. Ще снимам специална такава тренировка. И така, за днешната тренировка използвам 2 комплекта гири. Единият тежкият комплект от 5 кг е за гърдите и гърба, тъй като са големи мускулни групи, а по-лекият комплект използвам за бицепс и за рамо, защото съм много повторения, ще са работни интервала 50 секунди, нагоре около 30 повторения се правят през него и когато се правят много повторения за малка мускулна група, обикновено тежестта трябва да слезе надолу. Няма как да правя 30 повторения с 5 кг. Аз съм добре разгряла. Разгребяме да снимам това и започваме 8 упражнения, 50 секунди работим, 10 секунди почиваме и не съм си вързала косата, защото ходих на фризьор, направиха ми, скъсиха доста по-късе, и направиха ми си шуар, харесвам си кадриците и не искам да ги връзвам, опъвам и развалям, сигурно ще съжалявам за това по време на тренировката. Започваме, хайде пускам таймера, първи интервал 10 секунди, през него се подготвяме. Лягаме на десен лакет и ще изпълняваме странична дъска с мида, повдигане на крака, разтваряне. Хайде, повдигаме и разтваряме краката. Стегни корема, издишаш, вдишаш, издишаш, вдишаш, стегни дупата тук. Разтваряме крака и стягаме. Работим едновременно корем, рамо, дупе, странична част на бедрата. Стягай горе. Стягай, стягай, издишаш, дишаш, издишаш, вдишаш, остава 20 секунди,
Изглежда много лесно отстрани, обаче се подпалва страничната част на бедрата. Страхотно за корема, също време участва и рамото. Все пак това е тренировка за ръце основно. И ставаме забавно да ни се завие свят и вземаме тежкия комплект гири, ще изпълняваме гръб. Меко притягаме, прав гръб и гребено. Едно, две, три горе и отпускаме това едно. Едно, две, три, отпускаме бавно. Прав неутрален гръб. Стегни корема. Стягаме корема, прав гръб, не се изгърбваме. На стъпалата са успоредни, леко сме приклекнали, прав гръб, стегни корема. Последно. Супер! Оставаме гирите до нашите ни трябва и лягаме на ляв лакет. Замина на лява страна. Повдигаме и стягаме дупето. Стегни дупето. Стегни корема. Стягай корема. Стягай. Издишаме, вдишаме. Издишаме, вдишаме. Стигни хубаво горе, подчертай. И леко задръж. Леко задръж. Работи дупе, странична част на бедрата и рамо. Още не сме стигнали до упражненията за ръце и ще стигнем и до тях. Дишай. Последно. Лягам по гръб, тъй като имам диастаза, лягам по гръб настрани и вземам гирите. Правим гръдни преси, да упражнираме три пъти. И избутваме нагоре. Стягаме корема. Особено ако има диастаза, това не е упражнение, когато имаш диастаза. Стягаме корема. Корема е изометрично стегнат. Стигни. Стягаме. При мен вече имам сила на корема, с която да го държа стегнат при това упражнение. Преди диастазата е важно. Не можеш да задържиш корема стегнат през цялото време. Оставям гирите и изправям настрани. Вземам една лека гира. Напът наляв и нагоре избутвам. Арнолд преса с напът. Стягам корема. Стегни корема. Остават 20 секунди. Може да държиш другата ръка встрани, за да участва и другото рамо. Сега почваш да усещаш тази тренировка, как е за ръце и рамене. Оставяме гирата и следващото упражнение е кардио. 10 пъти бягаме спринт и едно върви. Стегни корема. Хайде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Върви. Остава.
тя ми хрема. Ще държате ли интервал? Раменете надолу. Раменете не са така до ушите, а надолу. Моите станаха 10. Задължително съчетай тренировките с точното хранене за теб. Мога да ти помогна с храненето. Пиши ми на имейл, ако имаш нужда от помощ. Прекрасен ден от мен!